Ма как се едно, че те няма? Ти си там. Добре. Ама ще кажа здравейте, аз съм Елекса. Здравейте, аз съм Елекса и добре дошли в моя канал. Добре ли беше? Както сте разбрали от заглавието на видеото, днес ще разкажа своята история чрез рисунки. Всеки от вас, който рисува или се занимава с някакъв вид изкуство, знае, че винаги душевното състояние се отразява върху нашето изкуство. Не само душевното ни състояние, а и през какво сме минали и какво ни се е случило през живота. Аз рисувам от 3 годишна и в TikTok бях направила поредица с моите рисунки от детството, но тази поредица вече не съществува. Затова сега започвам нова с съвременните ми рисунки. А днес, освен че ще показвам рисунките си, ще разкажа какво ми се е случило в този период, как съм се чувствала и защо изглеждат по този начин тези рисунки. Благодаря на всички за топлото посрещане и за позитивните коментари на първото ми видео. Ако не сте го гледали или пък искате да си припомните историите, които разказвам там, може да го гледате. И отново страшно много ви благодаря за всичко. Ето така се пише в TikTok и Instagram, където може да ме последвате, тъй като старите ми акаунти са изтрити. И нека да започваме. Още докато снимах TikTok и YouTube 2021 година, започнах да рисувам отново и си взех ето този малък скицник. Бях спряла преди това за доста дълго време да рисувам, тъй като голяма част от времето ми беше заето в снимане и обработване на видеа, но точно в този период бях спряла да снимам на Sims и Minecraft за YouTube и снимах само в TikTok. И имах нужда тази креативна енергия, която насочвах в видеята, да я насоча в нещо друго. И това беше рисуването. По това време имах LED светлини, знаете, че бяха много популярни. И ми беше интересно как, когато се сменят цветовете на LED светлините, се променят и цветовете на картините ми. Тогава единствено рисувах с маркери. Първа поредица от рисунки. Тези рисунки можете да забележите в какви различни цветове са, колко са ярки и контрастни. Тогава, въпреки че бях толкова популярна в интернет, се чувствах сама и бягството ми беше рисуването. Това да си пусна LED светлините и просто да си гледам рисунките. Ето и още една такава рисунка. По това време не се чувствах много добре, не бях много адекватна като цяло и това ми пречеше да качвам и качествен контент. Тези две рисунки, както забелязвате, очите казват всичко. Така притворени, сякаш ми е писнало от света, искам по цял ден да спя. Просто бях изпаднала в дупка и исках да се отърва от реалността. Но въпреки всичко това, все още държах в себе си и сладките малки елементи от рисунките ми, които ми напомняха всъщност коя съм аз. Когато направих тази рисунка, си казах, леле, това съм аз. И се асоциирах с някаква рисунка, вместо всъщност да помисля коя съм и какво искам да правя. Много често хората се заблуждават и се опитват да се асоциират към нещо, вместо да имат своя собствена личност. Казваш си, аз съм човек, който обича това, това и това, слуша такава и такава музика, еди каква си зодия, еди какви си дрехи харесвам, играя тези и тези игри или пък не играя игри, харесвам този спорт, не харесвам спорт. И така човек се ограничава в някаква област и спира да се развива, спира да развива личността си и стои в една малка кутийка. В тези рисунки просто вкарвах различните елементи от този тип рисунки, които пусках на LED светлините. Вижте просто тук очите на жабата. Абсолютно може да се познае по начина, по който съм рисувала, че нещо не е било наред с тези ярки цветове и контрасти. Това беше може би декември 2020 и януари 2021. Защото си спомням, че януари или февруари 2021 ми излезе едно топче на врата. Тогава бях в София и нямах достъп до личния ми лекар, тъй като тя беше в Сандански. Отидох на преглед в София, но нищо не ми казаха. Аз много се бях притеснила, не знаех какво е, защото не ме болеше, но се местеше и просто исках да разбера какво се случва. Тогава се прибрах в Сандански и личната ми лекарка каза, че трябва да го отрежем, без да сме пускали никакви изследвания и да знаем дали това трябва да се реже. Аз просто исках да се махне, за да не се притеснявам за това и да продължа с живота си. И затова, без да казвам на майка ми, просто отидох да ме оперират. Представям си колко се е притеснила, когато тя звънна на баба ми, тъй като аз бях с нея, и баба ми просто й каза, Лени, в момента я оперират. Все още имам белег. Все още не знам какво е било. Казаха, че са го пуснали за изследване, но така и не ми дадоха резултати. След операцията имах местна упойка. Когато ме отпусна упойката, бях
много зашеметена. И сега ще ви покажа рисунките, които направих, докато се възстановявах от тази операция. Не беше много дълъг период, в който се възстановявах от това, но пък трябваше да запълня с нещо времето си, тъй като не можех да правя нищо друго, пък и не исках. Харесваше ми да рисувам. На самите рисунки можете да забележите отново тези детайли с ярките цветове, контрастите, но тук вече започва да се включва и doodle art, което по-нататък беше голяма част от изкуството ми. Специално за октопода, помням си, че бях искала да започна поредица, в която правя рисунки от емоджита, които вие ми давате, и някой ми беше дал тези 3 емоджита: октопод, гъби и дъга. И много ми хареса комбинацията и това беше нещото, което измислих. След серията от тези рисунки направих още някои, като например този дракон, който много ми харесваше като дизайн за татуировка. Включително и това сърце, което исках да си татуирам, и за щастие не го направих. Всъщност, аз още от 9-ти клас исках татус, защото беше модерно, защото ми отиваше на стила, който бях избрала, а именно рокаджийски, металски, с черните дрехи и веригите. Но просто това беше стил, към който се причислявах, и група от хора, към които исках да принадлежа. Не виждах по какъв начин отразява това, което съм аз. И да, много хора казваха: това е фаза. И аз казвах: не е фаза, аз съм такава, харесват ми цветните коси. Всъщност се оказа фаза. И мисля, че точно такъв тип популярни групи от хора, много ярко изразен типаж хора, са просто такива, които искат да се причислят към някаква група, защото ги е страх да не останат сами, както бях аз, защото до 7-ми клас ми се подиграваха, че съм прилежната ученичка, зубърката, и аз си бях сама. Аз до 7-ми клас, освен 2-3 приятели, нямах повече, и то не са ми били толкова близки приятели. Просто бях странна за другите. Когато отидох в гимназията, ми харесваше да се причислявам към някаква група и да имам някакъв изразен стил, и така не се чувствах отхвърлена. И просто това толкова надълбоко се беше вкоренило в мен, че аз си мислех, че това съм аз. И съм сигурна, че много от тинейджърите минават през такива фази, било то за метал, рок, кей-поп, чалга или каквото и да е свързано с някаква музика или тип култура. И да, всичко това е част от нас и се натрупва в нас, но това не сме ние. Това е една малка част от нас, която не трябва да надделява на същността ни. Тогава започнах да рисувам и стънкописец. Имам нещо много странно. И бях решила, че просто ще си драскам върху листа някакви форми и ще си измислям лица. Изкуството не е само вдъхновение, не е само креативност, а също и отражение на това какво се случва с нас. След това, април месец, когато започнах да интересувам от духовност, то, разбира се, първо ви казах, че това беше будизма, мандалите, йога, енергия, чакри. Започнах да рисувам лотоси, мандали и такъв тип рисунки. Като това не е довършено, защото имах идея, обаче започнах друга рисунка. Предполагам, много от вас, които рисуват, ви се е случвало това нещо. Ето по този начин си разчертавах мандалите и ги рисувах на ръка. Нищо не съм правила по шаблон. След което за известно време отново спрях да снимам. Започнах да чета, както вече знаете, за исляма. И заминах за Германия, където не почнах веднага да уча немски. В първите няколко месеца трябваше да оправям документация и през това време започнах да рисувам отново, за да запълвам времето. Следващата серия от рисунки, която ще ви покажа, се случи както в периода, когато все още снимах TikTok, така и докато започнах да се интересувам от духовност и малко след като бях започнала да навлизам в исляма, преди да реша, че искам да изтрия социалните мрежи. Бях решила, че искам да направя книжка за оцветяване, тъй като стила ми на рисуване беше започнал да става точно такъв – doodle art. И даже си спомням, че бях започнала да правя видеа как правя самите рисунки, снимах се отстрани как рисувам, снимах отгоре прогреса. Тези видеа ги изтрих, така и не видяха бял свят, защото исках първо да завърша цялото видео, прогреса на всички рисунки и всичко, и тогава да го кача и да представя вече книжката си за оцветяване, но така и не го направих. Замисъла за тази книжка беше много очевиден. Рисувах неща, които ми харесват. Гъби, небе, любимия ми плод ананас и любимото ми растение кактус. Острови и палми, включително русалки. И
това трябваше да бъде хипи русалка, тъй като много се бях заребила по инди стила, хипи стила. И това са последните две рисунки, които направих, като слона дори не съм го довършила. Тази рисунка я бях сънувала. Бях сънувала точно как искам да бъде, но не я довърших, спрях да рисувам отново. И както може да забележите, над всяка една рисунка съм оставила такова място, за да може тук да се захване самата книжка. За мен беше изключително успокояващо да правя тези картини и наистина много ми хареса. Не успя да се осъществи това, което бях планирала, но по принцип никога не е късно. Сега вече преминаваме наистина към рисунките, които започнах да рисувам в Германия. Там си закупих страшно много материали за рисуване от немския Амазон, защото просто качеството е нищо общо с това, което предлагат тук. И сега ще ви покажа всъщност част от материалите ми за рисуване. Това е шкафът с материали за рисуване. Тези маслени бои си ги взех от България, може би ги помните. И ето всъщност какво ме накара да започна да снимам с водни бои. Просто искам да видите колко е перфектно. Тук съм си смесвала цветовете. Ето самите водни бои. Много са добри. Наистина са много добри. Към комплекта с водните бои имаше ето тази четка, която си я пълниш с вода и можеш да отидеш сред природата да рисуваш. Ето тук са всички цветове слочнати. А тук имаше мини листа, които са специално изработени за водни бои. Да, току-що видях, че има и втора четка, забравих да покажа. Взех си куп различни четки. А останалите материали са маркери, тънкописци и тях ще може да ги видите в TikTok, когато направя видео за материали за рисуване. Но преди да преоткрия водните бои, започнах да рисувам с маркери, защото това беше първото, което си купих в Германия. Тук все още може да се види влиянието на предишното ми рисуване, което беше с ярките цветове. Но автоматично след това може да видите желанието ми да сложа хиджаб. Нарисувах ето това. И може би една седмица след това започнах да нося хиджаб. След което имам серия от рисунки, които са някаква смесица. Исках да изобразя хората, които са пристрастени към кофеин. Аз бях така, но не ми действаше въобще добре и затова реших да го спра. Пиех по 2-3 кафета на ден, чисти, без захар, без мляко. Но треперех, ако не пиех кафе, главата ме болеше и осъзнавах, че това не е добре. Затова един ден просто реших, че ще започна да намалям количеството и започнах да го разреждам с мляко. Една седмица го пих с мляко, на следващата седмица пих през ден с мляко и след това още порядко пиех, то след това го спрях изведнъж рязко. Да, имала съм дни, в които ми е боляла главата, но съм си казала, че трябва да го изтърпя, за да може после да ми е по-добре. Тогава започнах да пия чай и когато ми се пиеше някаква топла напитка, просто пих чай. И до ден днешен пия чай и го предпочитам пред кафето. Не знам какво съм се опитвала да нарисувам. Исках просто да пробвам как маркерите могат да направят очила. А тук исках да се упражнявам да рисувам дрехи. Като малка също много обичах да рисувам дрехи и започнах да рисувам тела и дрехи върху тях. А тук просто се опитвах да рисувам кожи и да ги правя малко по-реалистични чрез маркери. Какво нарисувах с водните бои? Първо ще кажа, че това, което ме вдъхнови да рисувам с водни бои в Германия, беше природата там. През пролетта. Всичко беше зелено. Имаше толкова красиви езера. И това, което ме вдъхнови там, беше зеленината. И тази рисунка е именно плод от това вдъхновение. И също така може да забележите, че вече съм била доста по-спокойна душевно по избора на цветовете, по самия замисъл на картината и по техниката на рисуване. Тази картина започнах да я правя в Германия, но не я довърших. И когато се върнах в България, вече бях спряла да рисувам. И вече не помня кои точно цветове съм използвала и как съм ги смесвала, за да получа тези комбинации. И няма да мога да я довърша най-вероятно, но не знам. Ето още няколко рисунки с водни бои, които направих тогава. Тази никак не ми харесва, дори не е довършена. Освен с водни бои, започнах много да рисувам с тънкописци и да правя doodle art. Тогава реших да започна да смесвам водните бои с doodle art и се получи нещо такова. Тази техника я правех последния начин. Взимах вода и боя, капвах върху листа и с една сламка го раздухвах. След което, когато изсъхнеше, очертавах цветното и го превръщах в нещо. След което на празните места започвах да правя doodle. Това е нещо съвсем обикновено, направено с маркери. Започнах да рисувам някакви сладкиши, които не довърших. И тук съм упражнявала как да правя листа.
И сега може да видите именно комбинацията водни бои с Doodle Art. Една от най-любимите ми картини. Като тук просто направих розата и след това добавих останалите детайли. Отнемаше ми страшно много време да го направя, но много ми харесваше и много ме успокояваше. Сякаш това са били всичките ми мисли оплетени и аз се опитвах да ги сложа върху листа. Някакви цветя, които не са ми много любими. И ето това. Мисля, че може да стане като корица на тетрадка или на книжка за оцветяване. Просто бях много доволна от тази рисунка и ми е една от най-любимите. Ето още някакви опити за рисуване с водни бои, като тук съм добавила и някакви други елементи. Листа отново. Така е есен. Така е пролет. Отново в такъв стил. И много сладък Doodle Art с отново с водни бои. Тук може да видите как изглеждаха тези рисунки преди да ги очертая с тънкописец. Може да видите разликата. Не, че очаквах нещо от тези рисунки да стане нещо, кой знае колко велико, просто беше страшно успокояващо. Тази отново не е довършена, а тук се опитах да рисувам с пастели. Когато се върнах от Германия, продължих отново с Doodle Art, но включих и нещо друго, което ще ви покажа след малко. Всъщност мисля, че това, което ви показах преди малко, го правих, когато се върнах от Германия, не преди това. И си личи в самия стил. Ето това също е правено след Германия. Вече съм свикнала на този стил рисуване. Тук съм смесила мандала с слънчоглед и мисля, че се получи много сладко. Това е в подобен стил и си го представям как би изглеждало, ако е цялото. И ето тази рисунка беше, може би, последната, която правих в този стил. След това започнах да рисувам арабска калиграфия. Като това беше преди да запиша арабистика. За малко да забравя да покажа и една друга част от рисунките ми. Просто с графит око. Когато бях 7-ми клас, започнах да рисувам в такъв стил. И това ми беше един от любимите стилове за рисуване. И ето, пристигнахме до последната част от рисунките ми, които и до ден днешен правя. Още преди да запиша арабистика, аз се научих да пиша на арабски и исках да правя арабска калиграфия. И след като научих, че в специалността има арабска калиграфия, просто се влюбих и нямах търпение да я запиша. Като ето може да видите част от калиграфията, която правях първоначално. Това, което виждате в момента, най-отгоре е изписано Бисмиллахир-Рахманир-Рахим, което означава в името на Аллах, всемилостивия и усърдния. Следва Субханаллах, Алхамдулилlah, Аллаху Акбар. Кабир на арабски означава голям, Акбар най-големия. Или може да се преведе и като велик. И това е името на пророка Мухаммад. На арабски се произнася Мухаммад, не Мухамед. И по принцип след името на всеки пророк има поздрав, който се отправя. Затова Бог да ги благослови. И достигнахме до най-любимото ми нещо, което някога съм правила. И това е калиграфски изобразена сура от Корана. Това е сурато Ихлас. Тук все още не знаех как се пише на арабски добре. И съм очертавала всяка една буква. Не съм ги писала с калиграфски писец. Тук отново съм се опитвала да правя различни мотиви и отново цветя. Това планирах да го изрежа и да го ламинирам. Тук имах много добра идея за картина, но така и не го довърших. Имам доста недовършени картини, предполагам. Тези от вас, които рисуват, знаят чувството. Имахме задача по арабско изкуство във втори курс и аз започнах една картина, но не я довърших. Просто се случиха много неща тогава. Тогава се запознах с мъжа ми и някак си нямах време да правя допълнителни неща от това, което се изискваше от нас. А когато в първи курс, втория семестър, започнахме да учим арабска калиграфия, това са първите опити. Така учехме да правим калиграфия в стил рука, което означава ръкопис. Има много стилове в арабската калиграфия, може би това подлежи на съвсем отделно видео. А ето тези 3 калиграфски рисунки съм ги правила вече с калиграфски писец, както и предишните, които видяхте, на които само се упражнявахме. Като стигаме вече и до последната картина, която правих. Като тази рисунка съм я правила с golden leaf, златен лист и лепило. И малко се размаза, защото не изчаках лепилото да изсъхне достатъчно. Самите рисунки от началото до сега може да видите какво разнообразие имаме от стилове и разбира се какво ми се е случвало през това време.
Благодаря ви, че изгледахте видеото. Ако ви е било интересно, кажете ми дали ви харесват такъв тип видеа, вие в какъв стил обичате да рисувате и също така съвсем скоро очаквайте и видео с мъжа ми. Отново подсещам как са профилите ми в останалите социални мрежи. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!